на 9 май, Деня на Европа, с професор Георги Рачев обсъждаме какво ще бъде времето тук. Дали европейско, като това на острова на мъгливия Албион, дъждовно ще бъде, къде и колко ще вали обаче, професор? Боби го каза като безглаголно стихотворение. Облачно, хладно и с преваляване. Та от днес, та до и четвъртък, петък, чак за събота и неделя, горе-долу ще се по-оправят нещата, продължава да остава хладно. И сме на път, ако така продължава и май месец, третия пролетен месец, да отбележиме една студена пролет. По-хладно, отколкото трябва. Ето, при няколко дни говорихме заради една тина, един антициклон. Той си седи тук над европейската територия на Русия и в неговата източна периферия се натича този сравнително по-хладен въздух. Вчера Коперник, европейската програма, каза, че Португалия и Испания бележат най-топлият април месец, откакто се водят метеорологичните наблюдения. И то не с половин градус, не с един, с цели 3 градуса над нормалната норма, съвременната нормална норма, а не от предишният месец. Така че динамиката е много голяма. Това нещо... На няколко хиляди километра ние сме пък под нормата при всички положения. Ние сме 3 градуса под нормата до този момент. Това ще се задържи и чак някъде към 20-ти, може би, ще очакваме едно наистина пролетно време, което след 20 дни ние влизаме в юни месец, който е летен месец. Трябва на 1 юни да открием сезона, и то морският сезон. Ще видим как ще върват нещата. Не е много лесно. Хайде да разлистваме и да гледаме по градове какво така, се случва. София. Днеска един номер сме предложили. Ще показвам градчета, които са близко до големите градове, но да се видят и те, защото хората им е приятно да видят... Специален поздрав към всички. Специално поздрав към всички. Ето го захлаждането. 13 градуса спрямо над 20. 13, може и 14 да станат, може и 15, но определено е по-хладно, отколкото трябва, да не кажем студено, отколкото трябва. Все пак вятърът е сравнително слаб и ще има преваляване. Ето го затоплянето, което ще продължи събота и неделя. Западна България ще бъде по-влажната част от България и по-хладната част от България. Типично пролетно време. Асеновград, близо до Пловдив. Естествено, казваш Асеновград, разбираш Пловдив. Няма да ходим да си взимаме абитуриентски костюмчета от там или рокли. Захлаждането днес, утре и вече затоплянето. Говорим за тракийската низина. Не може там да остане толкова студено, колкото в София, с сравнително високи температури събота и неделя. Този влажен период и в момента вали от Видин до Русе по цялото крайбрежие на Дунава и в Южна България. Облачно е и виждаме тези нулички на слънчевото грене. Никакво слънце. Тъжна работа. Ако пробие слънцето, ще бъде добре и веднага ще скочат температурите с 1 град. Между по-малките населени места се прокрадват и по-големи областни центрове, като Стара Загора. Стара Загора... топличко в събота и неделя, петъка затоплянето, иначе хладното време днес, утре и в четвъртък с превалявания днеска, евентуално и в сряда. Близо до морето, близо до Бургас, Черноморец. Черноморец, култово място, наистина близо от другата страна, от южната страна на Бургаският залив. Морето оказва своето влияние, източен, североизточен, югоизточен вятър от към морето, затова и температурите са 14-15. Няма чак толкова големи амплитуди там, виждам, и там няма да се усетят чак толкова морето, резки промени. Няма как да бъде. Да? Ох, златни пясъци, златни пясъци, професора. Нали, да ще ходим на море, няма ще какво ходим. Да говорим. Отново хладно време за тези 3 дни, хладно за периода, северен, източен вятър, няма как да бъде, но поне много сериозни валежи за сега няма. Може да превали за кратко и за малко, и вчерашните валежи не бяха толкова съществени, колкото ги даваше самата прогноза. Малко по-топло време, събота и неделя. Търговище, северо-исток. Търговище, вече минаваме в Северна България, където щом пекне слънцето, знаеме, че
температурите се повишават за събота и за неделя. Иначе днеска и утре малко по-хладно време и по-влажно. Все пак слънцето ще се покаже четвъртък, петък и особено събота и неделя. И един много симпатичен град, където в центъра му е кацнал самолет. Мисля, че Ту-134 или 154 има два музея. Град Пордим, близо до Плевен. Близо до Плевен, съвсем близо до Свищов. Ето го, само днес е малко по-хладно. Иначе нормалните и за май месец малко по-ниски, 18-19 и вече в събота и неделя доста по-топло. И пак обръща внимание на този антициклон, който вкарва малко по-хладен въздух с североизточна компонента. Има пък хора, на които това им е комфортно и приятно такъв тип време, така че да ги поздравим и тях. А сега Мездра. Мездра на изхода на Искърското дефиле на 15 км от Враца. Хладно време, вторник, сряда и четвъртък, както на останалите места. И вали и в момента, лекичко рами в Враца и в Мездра. Следва затоплянето за събота и неделя. Отново имаме източен вятър. За сега големите валежи лека по лека отидоха. Те ще останат в западната половина на България и най-вече в югозапада. Продължаваме да си чакаме топлото. В една част на света обаче не чака топлото, защото там е действително горещо. Да, това е Югоизточна Азия, Виетнам, Лаос, Камбоджа, тя е малко по-на юг, Тайланд и Миянмар. В този район вече не е останал тропичния въздух и още не е нахлувал екваториалния въздух, екваториалния мусон, за да понижи температурите. И затова във Виетнам отчетоха 44 градуса една десета в една северна провинция. Най-високата температура е измервана в Виетнам. А ето тук е Луанг Прабанг. Това е старата столица на Лаос, изключително красиво място. Там температурата достигна 43 градуса и половина, а в центъра на Тайланд беше отбелязана температура от порядъка на 44 градуса и 60. Професоре, благодаря ви. Тук рекорди няма да подобряваме. Ще си чакаме топлото някъде. В Австралия вали сняг. Има пожари в Канада и в Русия, но това е света шарен и голям. Да, сега към абсурдите от българската реалност. Останете с утрешния ни блок.